Ден продължава. Казвам честита Коледа на моите гости. Шеф Иван Манчев, Пепи Димитрова, експерт комуникации, и Гергана Стоянова, актриса, на която разчитаме винаги в такива хубави празнични дни, за да носим усмивка и добро настроение на всички наши зрители. Здравейте! Здравейте! Честит празник! Честит празник на всички ви! Здравейте! Честит празник! Шеф Манчев, около такива жени. Прекрасно. Надявам се да ви е прекрасно преживяването през следващите минути тук при нас. Ще си говорим за завършващата година, за това каква беше наистина 23-та, но и с какви нагласи ще стартираме 24-та. Накратко, от всеки един от вас, преди да влезем в политиката, в бизнеса, ресторантьорството и, разбира се, културата като сектор, който, между другото, си добави повече средства за следващата година, макар и след протести. Каква е равносметката на всеки един от вас за изминаващата 23-та? Моята година беше много пълна с работа, както винаги, много пълна с вдъхновения, нови неща, които започнах, няколко от тях. И хубавото, което направих с няколко приятелки, беше, че събрахме се и всяка си каза с какво приключва в тази година и какво продължава през следващата като план. Тоест, изговорихме си, психолозите така казват, когато имаш някакъв план, някаква мечта, идея да осъществиш нещо, произнеси го пред някого, трябва да има свидетели, за да може да започне. Това е първата стъпка, да може да се сбъдне. Иначе годината ми беше пълна с познанства, много приятни хора, с които се запознах, такива истински български бижута. Аз много обичам да подкрепям българския бизнес и в края на годината се запознах с хора, които полагат усилия в посока на професиите, които са завършили, и по всякакъв начин се опитвам да ги поддържам. Добре, Пепи. Гледам към теб, позволявам си на ти да си говорим. С усмивка ще кажа годината на паянтовата сглобка. Да, влизаш леко вече тази роля ми разпределихте. Да. Което обаче казвам с усмивка, защото отвъд големия драматизъм, който и ние като външни наблюдатели, анализатори и самите политически играчи се опитаха да вложат, повечето ни дебати бяха по-скоро философски, свързани с дори кое е култура или кое не. Ако сме само към финала на годината, арката пред Александър Невски харесва ли не, изкуство ли или не, кой паметник да свалим, кой да остане и къде да го позиционираме. Но всички тези дебати, били те и под някаква политическа, дори геополитическа шапка, де-факто са въпроси, които са над битието. Защото аз вярвам, че ако човек трябва да се грижи за прехраната си, за покрива над главата си, за тези базисни свои нужди, той не води такъв тип дискусии. Да, може би шеф Манчев по-добре от мен може да прецени, гладните хора не се занимават с такъв тип концептуални въпроси. Така че за мен добрата новина е, че отвъд нашето привидно говорене, че сме бедни, на практика, с пълни заведения, щастливи усмихнати хора, които водят дискусии за това харесва ли ни златната арка, това означава, че сме имали една хубава година всички. Аз сега, гледайки шеф Манчев, си спомням първата ни среща тук в студиото. Беше сравнително скоро, между другото. Mm-hmm. И тогава си говорихме за протеста на ресторантьорите, за каните, за това, ако се върне ставката от ДДС на 20%, какво ще стане и така нататък, и така нататък. Наводненията по Черноморието в Царево, конкретно тогава ни гостувахте. И вие ми казахте, че всъщност свикнали сме сякаш да чакаме все държавата да ни помогне. И може би това също е една отправна точка на поведението и битието ни, върху което е хубаво да поговорим на края на 23-та година. Дори отличен опит, между другото, може да вземете опит, отношение. Първо, годината беше прекрасна за мен лично. Да. Година, в която съм си поставил цели, които си ги изпълнявам. Все пак не ги поставам от година за година. Аз ги гона дългосрочно. Поставаш си цели за 3-4 години напред, които си ги гониш, които създаваш бранд, марка, нещо, което работи, нещо, което ти дава смисъл от това, което правиш. Но винаги всичко това, което и както ти го каза, че ние сме свикнали да чакаме държавата да ни помогне, а всъщност ние първо трябва да си помогнем на себе си, за да може нещата, които правим, да ги правим, че да носят някакъв резултат. Екзистенциалните неща, които говорим, те не са свързани с битието на българина, то е свързано с това, че, нали, естествено, че трябва да имаме и такива неща, които говорим в момента, за да може през култура, през всичко това, което се говори, да имаме някаква стойност, но бита си е бит. И тогава, когато
бита не е добре, когато вътре нещата не са добре, започва човек да се изнервя, започва човек да мисли в посока, в която всички почват да го дразнат и това не е добре. А за бизнеса каква беше годината? За да преминем после в сектор култура, защото там също наистина на финала на годината получихме новината за увеличение на бюджета за култура, но за бизнеса каква е равносметката? За бизнеса беше изключително важно да се запази 9% ДДС за ресторантите, за бизнеса и това не ни правят услуга, искам да кажа, защото те малко ни нарицават как ние сме по някакъв начин кръци или някакви, които не си плащаме. Напротив, никой от нас не бяга от това да си плаща. Въпросът е, че държавата, смятам, че тук помисли по-дълбоко. Видя, че това не е бизнес, който трябва да го постоянно да го изцеждаш, защото ние даваме услуга. Тази услуга я произвеждаме с много хора. Тези хора са много важни, защото ние държим 13% от БВП. В тези 13% със съпътстващия бизнес става 22-25% от общото брутен вътрешен продукт на държавата. Така че, слава Богу, че го направиха. Слава Богу, че помислиха в тази посока. Добре. Киргана, 68%... Искам само да вържа нещо с това, което шеф Манчев каза. Аз всяка година водя церемонията по раздаване на годишните награди на Българска хотелиерска ресторантьорска асоциация. Те всяка година стават все повече. Около 50 са наградите, които раздаваме. И аз съм много впечатлена от, понеже много от хотелите имат брошури и видяла съм лично много от тях, тези, които са ме впечатлили в представенето си. И съм много впечатлена от пространствата, които българина създава. Ходихме, видяхме свят и създаваме прекрасни ресторанти, уютни, интересно изглеждащи. Доверяваме се вече на специалистите за интериора, хотелите по същия начин. Аз съм много впечатлена от това и бих искала в празничните дни, когато хората са пред екрана, ние да споделяме положителните практики. Точно така. Да, освен това, аферата на Водолея, в която се намираме, аз мисля, че народа ни малко помадрява. Той за мен дори така ми върви, че съм Водолей. Да, дори тези, които не вярват звездите, не вярват в зодиите, народа ни бавно помадрява. Дори начинът, по който протестираме, вече е по-различен. Не знам вие дали много го учитате, хубаво, обаче аз много го учитам. Обикновено в ежедневието си търси позитивното на някакъв разговор, защото обикновено все за тежки теми говорим. В случая няма да ми се налага да търся позитивното и оптимистичното. Сектор култура, щях да кажа, 68% не са проценти, а 68 милиона. Близо 70 милиона лева повече за култура. Това, как го наричаш, победа или помадряване на нашите политици? Победа за мен ще бъде, когато стигнем 1%. Иначе шума, който се вдигна за тези 0,4%, намалени от 0,6 и така, 0,4% бяха намалени, но прогнозите бяха да се увеличи там с не знам колко милиона, 80 милиона или колко 90 милиона, не помня. Тоест, ние сме такава, актьорското съсловие такова, веднага започва да вика без да вникне точно в информацията. Но дали са намалели процентите, пък са вдигнати милионите, не е толкова важно. Важно е да гоним този 1%. Добре. Помадряването на политиците, видяхме ли го в някакви поне малки отрязъци от 23-та година или напротив? Имаме още път да извървим. Тази тема ми е много трудно да бъда позитивна. За съжаление, през тази година чухме от парламентарната трибуна, от споровете между политиците, за мен дъното на дъното като говорене. Иска ми се да можех да кажа, че през 2023 година някой от нашите политически лидери се държа по-достойно, отколкото през 2022. За съжаление, такова нещо не виждаме. Дори от страна на коментатори, на журналисти, в социалните мрежи, където пък всичко се преекспонира и е много лесно, бързо да станеш зарезил, такива думи, такива сравнения, че буквално ми напомняха комуникация на деца в детската градина, които се обиждат на животни. За съжаление, по тази линия добра новина, Лора, пак нямаме. Пак ме провокираш да мисля позитивно. Ето сега ме ми хрумна нещо. Имаме една сглобка, която сглобка преди година и половина. Едва ли някой си е представил, че може да се случи. Особено след ареста на Борисов. Те така се наричат. Но те се наричат така. Аз между другото по тази линия искам да кажа думата на Оксфорд за 2023, може би всички знаете, халюцинирам.
Тя е дума, която излиза от изкуствения интелект, който бива стимулиран, за да наражда едно и също съдържание, да разширява обхвата си, но софтуерните инженери казват, че това е като да ти повишат температурата и той си спадаш халюцинации. В резултат на халюцинирането той създава несъществуваща реалност, доста абсурдни неща. Аз си мисля, че тая дума е много подходяща и за българската реалност, защото преди 2 години, ако някой ни беше казал, че Делян Пеевски ще бъде ключов говорител в Народното събрание, по време в което партията с най-много гласове е Продължаваме промяната и ДБ, коалиция между тях, ние щяхме да си кажем, че това е абсолютна измислица и халюцинация. Но днес е нашия реален живот. Така че всичко е свързано. Давам думата на шеф Манчев, защото той се възмущава и гледа лошо на думата сглобка. В интерес на истината, политиците се нарекоха така, тази конфигурация, която битува в момента. Дори се заплашваха, че за себе замести как тази сглобка е на ръба да се счупи в няколко момента, които отразяхме и ние като журналисти. Позитивното обаче, което аз исках да насоча, е, че въпреки личните сблъсъци и публични такива, не случайно споменах и ареста на Борисов, когато Кирил Петков беше премиер, а Бойко Рашков беше вътрешен министър, ние ги гледаме последните дни от годината, как вече излизат с общи изявления. Те са мнозинство в парламента, наричат се колега дори. Това не е ли нещо позитивно, в крайна сметка, политическото его да отстъпи на база решаване на някакви наистина важни въпроси, не за тях, а за всеки един от нас като граждани. Ако видим решенията на важните въпроси като продукт от тези компромиси. Защото... Не ги защитавам. Търся нещо позитивно. Има де-факто излизането последния път на тримата лидери, заявяването да ние ще работим заедно за приоритетите на страната, беше нещо позитивно, възпитано, интелигентно. Започнахме да приличаме на Холандия, където вече свикнаха с тези странни коалиции и ротационни. Ама се олицетворявате като сглобка, смисъл такъв. Както искаш да те възприемат и така както говориш, така те възприемат хората. Нали? За да може да сменим риториката за това, да говорим за цели, концепции, визия, това какви сме визионери, какво искаме да постигнем. Тогава бих се съгласил с ако те имат това дългосрочно мислене, обаче аз не го виждам, защото те не могат да се съберат. Нали, ако тръгнем да гледаме позитивно на нещата, нали, да не бъдем негативни. Нали, може да бъдем и много 25 негативни. 25 декември, нека поне днес добре, да сме позитивни. Смисъл, не може, аз тази дума не е харесвам сглобка, защото това за мен не носи добра риторика, не носи добра визия. И не звучи устойчиво. И не звучи устойчиво, не звучи стабилно. Все пак, когато говорим за политици, те създават добрата среда в България, тя да върви правилната посока, ако искаме да виждаме такава. Само, че когато ти се олицетвориш с глобка, значи означава, че нещо си сглобен. Нали? И не става смисъл. Човек трябва да си промени и мисленето и риториката, както говори, за да може хората да го възприемат. Защото все пак те са и пример. Какъв пример те ни дават с глобка. Нали? Да, но истината е, че те нямат интерес да бъдат едно цяло. Сглобка пази всеки един от тях някаква самостоятелност. Така, защото утре да кажа, това беше време, но аз вече не съм с него. Аз мисля, че с сглобка ли ще ги запомня? Тоест, ако искаме да сме... Но това е техния избор, не може да им го отнемем, ние го уважаваме само. Те си мисля, че тук чисто дългосрочно политиците сами по себе си, извън Бойко Борисов, който е вече 15 години, вас горе-долу седат по 2-3 години. И всъщност за тези 2-3 години ние трябва да направим така, политиците, т.е. не ние те, че да се запомнят с нещо сериозно, нещо дългосрочно. Нещо, което носи след себе си добавена стойност. А ние какво правим? Нищо. От това, което говорите двамата, оставам с убеждението, че българската дума на годината е сглобка. Тя е. Да. Е много жалко. Да, но Пепи каза нещо, не запомних точно дали, че те, политиците, се държат като на детска площадка. Не, проблема според мен е, че те се държат като в градската баня. Могат да си подхвърлят от всякъде всичко и да се държат по този начин, по който по никакъв начин не вдигат реномето на институцията. За мен, публичните личности, медиите, всички, които въобще се показват на екран, трябва да вдигнат нивото като цяло. На грамотност, на поведение, на стил, на всичко. Ние сме тези, които трябва да изискаме от тях. Не може да се покажеш на трибуната на Народното събрание да говориш глупости. И да обиждаш, и да плюеш, и да се държиш по този и начин. И да сравняваш с животни. Бани. Наистина, през последната седмица видяхме в връзка с украсата около София, доста така обобщения и сравнения на политически лица с животни, но това започна преди 2 години още с протестите. И ние тогава не го спряхме. Тогава го толерирахме. Тогава ни се стори някакси справедливо, наясно защо. Но това беше въведено като норма на поведение. Това е едно от лошите неща, които ни случиха през тази година. И аз ако го казвам не за да помръча празника, а защото Гери Хул каза с началото време да си дадем обещания за до година.
и Лорето, можем всички ние публично да поемем ангажимент, че през 2024, когато ни бъде дадено ефирно време, ние ще се държим възпитано, еродирано, като пример за децата ни. Защото другата лоша новина, съжалявам, ще кажа и тази, е за поредната година, в която децата ни показаха ниски резултати по на тестовете. Ама децата не са виновни в случая, защото политици... То е наша отговорност. То е, не само, че е наша отговорност, но системата, която управлява всички тези процеси, и това е вече политическо решение, те трябва така да направят, че следващата година, по-следващата година, по-последващата, ние да имаме по-добри резултати. А политиците дават предпоставките във всяка една сфера на обществото, във всяка една сфера, а аз не виждам такива предпоставки. Нали искаме да сме позитивни и виждайки Запада какво прави. Дори София не е украсена. Погледнете София, каква е? Значи столицата на България, на вселената в България, София е отвратително неукрасена. И това е много дълъг период. И когато всички дават пример Виена за украсената Виена, защо София да не може? Защо да нямаме цел? Краткосрочна и дългосрочна. Много пари. Значи то всичко струва пари. То всичко струва пари. Но Германия но е неукрасена трета година, защото пестят електричество, така че хайде да кажем. Ето нещо позитивно. Но Виена не пести пари. За политиците. Виж сега, преди 10 тази години... сглобка... Извинявам се, преди 10 години, за да не говорим повече за политика, когато трябваше да се спестят някакви пари в Министерство на културата, отчетохме, че 75 или 80 хиляди лева на година или до 6-я месец, не мога да си спомня, се дава за цветя и кошници. И когато казахме, хайде да ревизираме тези цветя, започнах от всякъде да пристигат недоволни писма. Е, как може поне от Министерство една кошница да има? Ма трябва ли да се дават 80 хиляди за цветя? Явно трябва. Така че колко струва украсата и дали трябва да даваме тези милиони за ток, за коледна украса, само за да кажем, ей, ние искаме да сме като света. Аз мълча по този въпрос. Значи, ние в момента сме на коледните празници. Това дава настроение, това дава позитивно отношение, това ти променя мисленето вътре в теб, защото всеки очаква в коледните празници. Когато ти си го украсиш вкъщи и от другата страна искаш да го видиш и навънка. И тук е въпрос на решение. Тук не става просто ти да харчиш. Има начини как да направиш така, през корпоративната част, ти да дадеш на някой реклама да направиш. Има много неща, които може да се направят в името на това, да създадеш настроение в душата на хората. Трябва много голям екип сме, да се занимава само с коледна украса. Ама то за това, нали за това сме се заявили. Ти когато имаш ресторант, нали се заявяваш, че тя ти е най-добрият ресторант. Когато си кмет, нали се заявяваш с него. Моля? Всъщност, трябва да има приоритети. Трябва да има приоритети и най-важното. Ако тази сглобка, съжалявам, но наистина те се самонарекоха така. Направи едно единствено нещо, с което да ги запомним, каза шеф Манчев, нека бъде за образованието, защото е най-дългосрочно. Ние гледаме някакви цели за до 3-6 месеца, а бъдещето е това, за което трябва да се погрижим. Гери, финалните ти думи. Искам да направим така, че ние сами да облагородим средата около себе си. Ти казваш, трябва някой да направи управата, да направи държавата, да направи. Излезте, украсете домовете си, витрините си украсете, направете си планове как да завършите тази година, направете си планове как да направите следващата година по-прекрасна не само за семейството и за вас, ами и за България. Аз също ще го довърша, защото де-факто това, което украсяваш вкъщи, това всичко зависи от нас. Повечето неща зависят от нас, но предпоставките и визията идват от държавата. И като такава, тя трябва да мисли дългосрочно, както казахме и за образованието. Наистина образованието е изключително важно. Ние да сме на първите места, но това изисква време, изисква добра основа. А основата аз не я виждам, искам да я променят, да си дадат срок за следващата, последващата година, това да го направят. И във всяка една сфера. Казахме ли честит празник на именниците? Не. Не, баща ми е именник, честит празник, прекрасно. Честит празник на всички, здраве които за всички носят именици. Моя син и той е именник, честит празник. Ами аз да кажа приятен обяд на всички, особено постещите, които днес ще имат наистина богат обяд. Няма да питаме шеф Манчев за... за менюто ли? Вкусно е. Вас не сигурни. За мен беше удоволствие, че сте част от празничния ни ефир. Пожелавам ви здраве за следващата година на вас, на вашите близки, всички хора, които обичате и да е светло. Да е светло и да се срещаме по-често в по-позитивния ракурс на събитията, не в отрицателния. Днес бяхме изцяло позитивни. Цели посоки. И само набелязахме къде трябва още малко да поработим. Мечти и кошмари. Да, мечти и кошмари. Точно така. Благодаря ви. Уважаеми зрители, въпреки че е Коледа,